Здравейте, приятели на Биорезонанса! Добре дошли отново на моя YouTube канал и днес бързам да ви споделя, че това видео трябва да се гледа от всеки, който ползва системата на WebWellness. Това не е преувеличение, много често различни хора, които правят видео в YouTube, дават такива заглавия, за да могат техните последователи да ги гледат, но това видео наистина е задължително и няма абсолютно никаква заблуда. Така че останете с видеото до края, за да научите абсолютно всички подробности. Ето ме отново и темата днес е срок на годност на попълнението на WebWellness. Да, ще ви изглежда странно как може попълнението на WebWellness да има срок на годност, но това е факт, който аз разбрах буквално преди няколко дни и бързам да ви споделя тази информация, за да може всеки един от вас да има правилната стратегия и да не загуби парите, които има попълнени в баланса на WebWellness. Честно казано, аз не съм виждал официална информация от компанията, но забелязах в своя кабинет и в кабинетите на мои партньори как постепенно изчезват определени суми. И за това искам да ви споделя тази информация. Хайде на моя екран. Споделям ви тук един кабинет и най-важното, което вие трябва да направите, е да отидете най-отдолу на черната лента. Това може да стане по два начина, или хващате ето тук плъзгача и го движите така, но ако ви е трудно, просто цъкнете в черното поле и с клавиша Page Down отивате най-отдолу. Тук имаме ето това меню персонализиране, цъкваме ето на тази чавка и тук може да видите много информация, която е свързана с вашия профил, но това, което нас ни интересува е ето това, третото, баланс. В този профил аз имам баланс от 7 евро, тук надолу, фащайки този плъзгач най-вдясно, или пак отново цъкате на бялото поле и скролвате надолу с стрелка или с Page Down, може да видите как сте зареждали баланса, как сте активирали, съответно как сте се закупували програми, на коя дата и много подробна информация. Новото обаче, което трябва да съобразите и това, за което е темата на видеото, трябва да цъкнете ето тук на пълнители. Тоест ние в момента сме на меню транзакции, а трябва да натиснете ето това пълнители. Сега, какво виждам тук? Тук виждам, че на дата за закупуване 23 август е имало последното купуване на попълнение. И ето тук имаме действителен до, т.е. ето тук изтича срока на годност на това попълнение. Какво означава това? Това означава, че ако на дата 23 февруари в 10:49 и 17 секунди аз до тогава не съм похарчил парите от този баланс, те ще бъдат изписани автоматично и ще бъдат загубени. Така че най-важното нещо, което трябва да направите сега, оставете видеото на пауза и влезте във вашия акаунт, за да видите колко попълнения имате и какъв е срока на годност. Защото може да се наложи да вземате много бързи действия. Ето тук малко по-надолу, скролвайки, в това оранжевото поле са записани условията. До 49 евро срок на изпълнение 1 месец. Какво означава това? Това означава, че ако вие си допълвате баланса с 5 евро, с 10 евро, говоря ето за този текущ баланс, тук в зеленото каре, вие си допълвате с 5 евро, с 10 евро до 49, тези пари трябва да ги похарчите в рамките на 1 месец, 30 дни. Или следете, за най-точно, следете ето тук, ето тази дата. 23 февруари в конкретния случай. Така, ако зареждате между 50, примерно 50 евро, най-често използвано, 70, 80, 90 евро, имате срок за изпълнение 2 месеца от момента на зареждане. И
101 евро до 399 имате 3 месеца срок на изпълнение. Аз почти не познавам човек, който да зарежда такива суми, но все пак има го като условия. И 400 и повече евро срока за изпълнение е една година. Тоест, когато ние си купим универсално попълнение, изгодното, най-изгодното както е наречено, ние получаваме 640 евро на ето това зеленото каре и срока на годност е една година. Честно казано, би следвало да бъде поне една година и един месец, но така е решила компанията и ние трябва да се съобразим с това. Нека сега да се видим на по-голям екран. Спрях споделянето, след малко ще ви покажа още нещо, но сега ще ви дам 5 стратегии как вие да не губите пари от вашия баланс. Цели 5 стратегии. Стратегия номер 1. Това е за нови партньори. Нека новите партньори или тези, които по-малко използват системата на Web Wellness, да слушат внимателно, но изключително касае новите партньори. Когато вие се закупувате Life Expert 3, компанията ви дава 50 евро на баланса на Web Wellness. 50 евро. Това реално ви е безплатна диагностика за един месец напред. Обаче, тези 50 евро също има срок на годност. И ако сте запомнили табличката, която аз ви показах малко по-рано, трябва да знаете, че имате 60 дни. Сега, какво се случва, ако вие не ги използвате? Вие ги губите. Тук е много тънък момента да се направи следното разграничение. Вие получавате тези 50 евро, те се зареждат на вашия баланс в момента, в който се направи покупката на уреда. Не когато го получавате, а в момента на покупката. Тоест, ние имаме един период между покупката и получаването на уреда, в който вие така или иначе този баланс не може да го използвате. И той изгаря. Това време изгаря. Не баланса, времето изгаря. С други думи, когато вие си получите уреда, тогава може да активирате съответно абонамент месечен и тези 50 евро бихте ги похарчили. Но ако доставката на уреда ви се забави повече от 2 месеца, това рядко се случва, но на практика може да се случи, трябва да пишете в съпорт, че реално вие до момента не сте получили уреда и те трябва да ви удължат срока на валидност на това приложение. На това попълнение, извинявам се. На това попълнение от 50 евро. За да може вие да си го използвате. Сега, тук имаме две стратегии. Две подстратегии. Първата стратегия е с тези 50 евро вие директно да си закупите абонамент за един месец. Отново ще споделя екрана, за да го покажа, защото това е много важно за новите партньори. Те не са свикнали с това какво означават абонаменти и отивам в абонамент. И ето тук вие може да си изберете съответно абонамента. Ето това в средата е за един месец. Сега в момента аз не мога да ви го покажа, тъй като на баланс имам само 7 евро, но би следвало вие тук да имате 50 евро и просто трябва да натиснете ето това бутонче Upgrade. При това положение от този баланс горе в зеленото каре ще ви бъдат дръпнати 50 евро и те ще станат 0, но тук горе, ето тук където остават дни, ще ви се появят 29 дни. Винаги системата показва целите дни, които остават. Реално те са 29 дни, 23 часа и 59 минути да речем. Но тук ще ви показва 29, да не се чудите. По този начин вие ще оползотворите този баланс, няма да загубите нищо и имате право на неограничен брой тестове в следващите 30 дни. Това е стратегия номер 1. Стратегия номер 2. Вие да си ползвате дневни. Натискате ето това апгрейд. Тогава от този баланс, представете си, че тук е 50 евро, ще бъдат изписани 5 и ще останат 45. И така ще имате баланс, за да използвате други платени програми, които има. Примерно програми от раздел психосоматика или други платени програми, които вие си правите сами от програматора. Тук обаче е важно да следите, когато ги използвате така по 5, по 5, по 5 евро на ден, може да не са в последователни дни. Т.е. днеска се стартирам, правя си тест,
Минават 3 дни, след 3 дни отново се стартирам дневен абонамент и така, примерно, ако се правите на всеки 3 дни, вие в рамките на 30 дни имате право на 10 теста, това са точно 50 евро. Но ако ползвате през 4 дни, реално погледнато означава, че вие ще направите около 7 теста по 5, това са 35 евро и ще имате 15 евро за платени програми. Дори в края на периода аз ви съветвам, ако ви остават пари по баланса, вие може да си купите програмите от психосоматика и по този начин вие да оползотворите всички пари. Има и една трета стратегия, която в момента ми идва на акъла. Вие може в края на периода, примерно на 28-я, 29-я ден, да си попълните универсално попълнение, най-изгодното попълнение, което ще ви даде още 640 евро на този баланс и да се стартирате отново месечен абонамент. Така че вие да похарчите, ето тук тогава пълнителите ще ви излязат на два реда, т.е. да похарчите първия ред и да го закриете и да се удължите с една година използването на тези 640 евро. Малко по-късно във видеото ще ви покажа как да ги използвате. Така че, нови партньори, ето ви 3 стратегии, по които вие да използвате първоначалния баланс, който компанията ви дава като подарък, преди да започнете да зареждате. Втората стратегия е за стари партньори, които рядко ползват системата на WebWellness. Имам такива партньори дори в моя екип, които казват: абе, зареди ми 50 евро, а пък аз така по 5 ще си ги ползвам когато реша. Реално погледнато, до сега беше така. Вие можете да заредите 50 евро на баланса и да си ги ползвате много дълъг период от време. Примерно една година по-късно. Още по-старите партньори ще се спомнят, че имаше подаръци по 200, по 250 евро попълнение на баланса, които аз да си призная съм ги ползвал някой от тях повече от година по-късно. Но вече това го няма. Затова, ако някой си зареди 50 евро на баланса на WebWellness и разчита, че ще ги ползва и след 2-3 месеца, това вече е невъзможно. Запомнете го. Не искам да има хора, които са се прецакали и компанията служебно им е удържала парите. Тук имам също стратегия, естествено. Сега ще ви покажа тъкмо и новите партньори да видят каква е разликата между попълнение на баланса на WebWellness и универсално попълнение на баланса в бизнес центъра. За целта отиваме в маркетплейса, за да ви го покажа. Ето ни в маркетплейса, избираме ето това Replenishment, защото там са попълненията. И ето вариант месечна бизнес активност, затова имам специално видео, няма да обръщам внимание на това попълнение, но сега ще ви обърна внимание на разликата между отделните попълнения. Ето тук са на екрана, вижте. Това е универсално попълнение от 1 евро. Тоест, вие тук може да увеличавате бройката и да си направите попълнение от 10, 15, 17 евро. С тази сума парите ще отидат във вашия бизнес център, в баланс. Сега ще ви покажа къде е в балансовата сметка. Отиваме в контрол на бизнеса, в финанси. И ето тук в балансова изчет ще се появят тези пари. И те ще стоят там. Вие спокойно може да си ги използвате. Когато купите попълнение на WebWellness, ето това, независимо дали от 1,50 или 640 евро, те отиват директно ето тук в баланса на WebWellness. И сега, каква е моята стратегия? Моята стратегия е следната. Вие си купувате универсално попълнение примерно от 50 евро. Няма да показвам как се извършва покупката сега, за да не удължавам прекалено много това видео. Темата му е друга. Добавяте си ето това универсално попълнение. Ето тук в балансовия счет ще ви се появят тези 50 евро. И когато ви е нужно, дали за платени програми,
дали за активиране на дневен абонамент, пък дори месечен абонамент, ето от тук, мърдайки този плъзгач, но не по-малко от 10 евро, избирате си да речем 10 евро. Те 10 евро имате 30 дни да ги похарчите, така че реално това ви е попълнение за 2 дни. Натискате бутончето синьото да платя и ето тук си избирате отличен акаунт. Ето тук ви насочва сметката. По принцип тези пари трябва да стоят ето тук в балансовата сметка. Ако си спомнете 0,01 имах налични. И вие от тук директно може да си ги изберете. В момента няма как да го попълня, защото нямам толкова пари. Или тези пари могат да бъдат взети от бонус акаунта, т.е. там където вие получавате бонуси за извършените след вас продажби. Нека да повторя. Моят съвет е следния. Когато искате да не си цъкате всеки ден по 5 евро да плащате с вашата карта, вкарайте си наведнъж 50 евро, но във вашия бизнес център. И когато ви се наложи да активирате абонамент, тогава вие си добавяйте от вашия бизнес център. Показах ви как става това. Това е за старите партньори, които рядко ползват системата, само на дневни, активират се дневни абонаменти и така по-рядко я използват. Тези, които са с месечен абонамент, аз ви давам следното предложение. Следете си до кога ви изтича абонамента и малко по-рано, 1-2 дена по-рано, вие си удължете за още един месец. Като си добавите баланс колкото прецените, виждате, че е гъвкаво, не е нужно да добавите на цяло 50, може да не ви достигат 17 или 23 или 46 евро, нямам представа. Вие си добавете толкова колкото ви трябват и си направете апгрейд на месечния абонамент. И той ще стартира за нови 29 дни. Четвъртата стратегия е за хора, които сега за първи път си правят годишен абонамент. Вие получавате 640 евро на баланса на Web Wellness, 570 от тях, с тях стартирате годишен абонамент и остават 70 евро за платени програми. Те са ви напълно достатъчни в рамките на 365 дни. Там няма какво да правите, просто 2-3 дена преди края на периода. Така или иначе хората, които се интересуват от бизнес активност, ще им трябват нови 100 точки за следващата година. Затова имам специални видеа, които линк може да видите горе на екрана. Направете нужните действия съобразно вече изброените стратегии, така че да не губите пари. Петата стратегия е за хора като мен, които повече от година вече ползват системата на Web Wellness. Закупили са си достатъчно много програми в своя профил и просто горницата от 70 евро най-вероятно няма да им трябва. 1-2 дена по-рано вие може да си стартирате месечен абонамент. Месечен абонамент. По този начин вие ще използвате първите 50 от 640 евро и след това, по този начин няма да загубите парите. И след като приключи месечния абонамент или няколко дена по-рано, вие си стартирайте отново годишен абонамент. Защото ако вие примерно сте на 0 и си стартирате годишен абонамент, ще ви останат 70 евро, които реално няма какво да ги правите. Наистина няма какво да ги правите, защото вие ще си купили достатъчно много програми. Но аз само давам съвети, какво ще направите вие, си е ваша работа. Вярвам, че съм ви бил полезен с тази информация. Изгледайте видеото 2 или 3 пъти. Ако имате въпроси, напишете ги в коментар, задължително. Дайте лайк на това видео, подкрепете моя канал, подкрепете мен, за да имам стимул, за да давам ето такава ценна и полезна информация на всички потребители на системата на Web Wellness. Вие сте на правилното място, искам да изградя най-добрия канал в България за системата на Web Wellness. Подпишете се на канала, направете си абонамент, ако не сте го направили, чукнете в камбанката, за да получавате всички известия. Това не ви струва абсолютно нищо, но може да спестите много пари, както в момента ви съдействам. И не на последно място, наближава Коледа, искам да ви пожелая да бъдете живи, да бъдете здрави.
Грижете се за здравето си, особено с системата на Web Wellness. Това ви е гарантирано, просто трябва да я използвате непрекъснато. Съвсем скоро ще получите и от мен коледен подарък, така че следете информацията в канала. Подготвил съм ви нещо, което съм уверен, че ще бъде супер полезно за много голяма част от потребителите на системата на Web Wellness. Така че следете видеята в моя канал и естествено до нови срещи. Ползвайте като мен Life Balance, който почти винаги е с мен, за да бъдете здрави. Чао от мен и до нови срещи!